Здравейте! Днес ще ви покажа как можете да изпратите вашата идея за гражданска инициатива в рамките на програмата за граждански бюджети 2024, организирана от Фондация ХАО и Община Хасково. Имайте в предвид, че този видеоклип е създаден в рамките на инициатива Граждански бюджети 2024, финансирана от Европейския съюз и Фондация Работилница за граждански инициативи. Изразените възгледи и мнения са единствено на автора и не отразяват непременно тези на Европейския съюз или на Европейската изпълнителна агенция за образование и култура или ФРГИ. Нито Европейския съюз, нито ЕАСА, нито ФРГИ могат да бъдат държани отговорни за тях. И така, за да изпратите вашата идея, трябва да влезете в нашата платформа, която се намира на уебсайтът ни halongo.eu. В менюто, което виждате ето тук горе, най-вдясно е написано граждански бюджети. Когато натиснем върху него, влизаме именно в платформата. Сега много накратко ще ви запозная и с самата платформа, като ето това е нейната заглавна страница. Когато отидем малко по-надолу на нея, можем да видим времевата линия с всички дейности, които ще бъдат изпълнени по време на инициативата, както и техните срокове. А най-долу за повече информация може да посетите нашият уебсайт, към който директно може да достъпите, като натиснете ето тук върху неговият уеб адрес. Връщаме се тук горе в менюто, където на информация, както сами се сещате, може да получите обща информация. Ето тук в средата, когато натиснем, можем да видим малко предистория, цели, както и бюджет, кой може да участва, допустими дейности, абсолютно всякаква информация, която би могла да ви бъде нужна. Ето тук в дясно може да видите и нашият екип. Отново, ако се върнем в менюто, можете да видите и инициативи, които вече са били направени от ето тук инициативи. Ето това е инициатива изпълнена 2019 година. Това са люлки, които са били за Община Хасково. Така може да видите за 2021 година, 2022 година и 2023 година. За да изпратим нашата идея, ще трябва да се върнем обратно на началната страница, ето тук отгоре, където пише начало. Върна ни отново тук и сега натискаме на бутонът изпрати идея тук в дясно. Започваме като избираме нашето населено място, като имайте в предвид, че може да изберете населено място само ако имате адресна регистрация на него, а в случай, че имате адресна регистрация на повече от едно населено място, ще трябва да изберете просто едно от двете. Изберете населено място, натискаме на него и ни се визуализира този списък, който е нареден по азбучен ред, само град Хасково стои най-отгоре. За целта сега ние просто ще изберем, например, село Зорница. Веднага ни се визуализира това съобщение, вие избрахте село Зорница. В случай, че сме сбъркали обаче и сме искали да отидем, например, на село Елена, можем да се върнем назад с ето тази стрелка тук долу, която автоматично ще ни върне назад, когато натиснем върху нея. Натискаме отново изберете населено място и отиваме на списъкът. И сега намираме ето село Елена. Вече е правилно, вие избрахте село Елена. Следващата стъпка е да попълните вашите лични данни, които ще ни бъдат нужни, за да се свържем с вас за по-нататъчна информация. Попълваме име и фамилия, както и някакъв телефонен номер. Ето така. Имейлът абсолютно не е задължителен, само ако желаете. И минаваме на следващата стъпка. Имайте в предвид, че ако решите да не попълните едно от тези две полета, ще ви върнем назад. Сега ще ви покажа как ще се случи. Ето, решаваме, че няма да въвеждаме име и фамилия и минаваме на следващата стъпка, само че веднага се отцветява в червено и ни връща назад, за да го попълним отново. Ето, ние вече го попълваме и сега вече ще ни разреши да минем нататък. Тук вече е вашият ред да ни разкажете малко повече за вашата идея, като започваме с заглавието, което е хубаво да бъде точно. Например, облагородяване на парка. Ако той си има име, също можем да го споменем. Друго заглавие би могло да бъде
книга за историята на населеното място и така всякакви неща, които ви хрумнат. На второ място трябва да опишете вашата идея. Това най-лесно става, когато се задавате въпроси, на които сами си отговаряте. Например, един от тях би могъл да бъде защо тя ще бъде полезна, съответно за жителите. Или, например, за коя възрастова група ще се отнася. И така, задавайки си тези въпроси, ще ви бъде по-лесно със сигурност да я опишете. Също е добре да опишем тук и дейности, които ще се извършват по време на нейното реализиране. Това в нашия случай на облагородяване на парка биха могли да бъдат, например, засяване на дръвчета. Или, например, купуване и боядисване на пейки. Да кажем някакви неща, просто сега си измислям. Описвате си абсолютно всичко тук. След това описвате разходите, нужни за реализиране на вашата идея, като максималният допустим размер е 3000 лева и средствата не могат да бъдат използвани за възнаграждения. Ето сега, например, тук ще напишем боя за пейките. Тук пишем 100 лева. Или, например, семена за дръвчета, да кажем 50 лева. И така си описвате всичко, което ще ви бъде нужно за реализирането и съответно. След това трябва да напишете колко доброволци са нужни за реализирането на инициативата и каква част от тях имате готовност да осигурите вие. Ако вече имате информация, например, кои хора точно ще участват, може да ги запишете, например, Мария Димитрова, боядисва пейки. Ако обаче нямате чак толкова детайлна информация, просто може да ги запишете като брой хора, например, 2 човека засяват дръвчета. И така си описвате всеки човек, който ще участва. Накрая вече може да ни изпратите и до 3 снимки с вашата идея. Това абсолютно не е задължително. Разликата ще бъде в бутонът, който ще натиснем накрая, ето тук долу, изпрати. Ще пише както е сега, изпрати без снимки. Качването на снимки се случва от облачето, ето тук, с стрелката нагоре, като те се качват една по една. Имайте предвид, че няма значение в какъв размер или в каква ориентация са те. Натискаме върху него и ги качваме една по една. Например, ето тази снимка качваме първо. Нейното име се визуализира ето тук. В случай обаче, че сме искали да качим друга снимка и сме объркали без да искаме, можем да натиснем хиксчето ето тук отгоре и тя автоматично се изтрива. Отново отиваме на облачето и качваме друга снимка. Ето тази, например. Вече се визуализира и другата ни снимка. Накрая вече ще трябва да натиснем и че верифицираме, че не сме робот, като натиснем върху квадратчето тук и ни изписва това тикче. А накрая трябва да се съгласим и с условията, с които можете да се запознаете ето тук, когато натиснете върху тях. Накрая вече натискаме върху бутонът изпрати идея. Изчакваме да зареди и ни се показва съобщението вашата идея беше регистрирана успешно. Можем да се върнем обратно към началото с този бутон тук. Както виждате, ни връща на началната страница. В случай, че изникнат каквито и да е било въпроси или затруднения, докато изпращате вашата идея, можете да ни намерите, като на началната страница отидете най-надолу. Ето тук в десният ъгъл се намира нашият уебсайт, имейл адрес, телефонен номер, както и Facebook страницата ни. Благодаря ви, че изгледахте този клип и се надявам той да ви е бил полезен.